Здравейте, приятели, аз съм Габи и това е Габи Тек. Днес ще ви представя няколко новини, които подготвих за вас от седмицата. Като преди това искам да благодаря на Tech Power Up, на Corsair и на JBL и на BTA Runner, който е писателят на повечето сайтите, които ще ви покажа. Сега нека да започнем. Първата новина, която искам да ви кажа е, че ViewSonic току-що представиха нова линия от портативни монитори, за това да сте продуктивни където и да сте. 15,6-инчови, може да си ги поберете в чантата. Имаме две разновидности, един струва $240, другият $180. Около 0,6-инча са дебели и тежат около 1,8 паунда. Хубави цветове, 1080 резолюция, абсолютно нормален, ето така и ще изглежда дизайнът на тези мини мониторчета портабилни. Ще бъдат налични през юли. Продължаваме с JBL. JBL анонсира новата си линия от слушалки Quantum Range. Като специално имам подготвено видео за това, което ще ви покажа, представянето на тази линия слушалки. Тя ще си от 7 модела, от такива с кабел до такива, които са бежични. И също така от такива, които са най-висок клас до нормални по-аматьорски клас. Много хубава технология JBL вкарва Quantum Surround технология, която ви дава наистина чувство, че сте в играта. По реално време сега ще видите и на видеото колко хубаво са обяснили. Хайде сега да го пусна. Ето го. Има дори 4K резолюция. What does gaming sound look like? With the JBL Quantum Range? It looks like this. Самото видео е доста впечатляващо. JBL has engineered the most accurate spatial audio in the game. JBL Quantum Surround Sound uses individualized algorithms to keep you fully immersed and equipped to win. Boom microphone for epic clarity plus echo voice suppression delivers supreme voice fidelity. Premium memory foam ear cushions, perfect for epic gaming sessions. JBL's Quantum Sphere 360 degree surround sound and integrated head tracking sensor more accurately positions sound in game, a true competitive advantage. JBL's Quantum Engine powers a proprietary PC software suite for personalized surround sound, mic, and light customization. Active noise canceling eliminates unwanted background distractions for full focus. Unique game chat features developed for the most popular chat app in the world, Discord. Както видяхме, дами и господа, това беше видеото. Доста впечатляващи слушалки ще са това. 7 модела ще са съвместими с компютър, PC, Mac, Xbox, PlayStation, Nintendo Switch и VR. Кристална комуникация като цяло, JBL са доста обещаващи. Следващата новина, която искам да ви представя, е, че Corsair пуснаха в продажба ето този уникален компактен компютър, като минималната конфигурация, която може да имате струва $2500, а максималната 4000, доста стабилни цени определено, но това е един много компактен кейс. И вътре може да си изберете какви компоненти може да имате. Ето тук, от това меню може да изберете между Intel, AMD, RTX 2080, 2080 Ti или 2060, каквото пожелаете. И разбира се, рамове на Corsair и всичко. Няма, не са RGB, не е нищо толкова специално. Освен самият кейс, който е RGB, може да бъде контролиран през IQ Software. Ето тук има видео.
60 мм височина е доста впечатляващо. Може да си го сложиш в чантата. Само 40 см. Ако ви се дават $3000, заповядайте, Coursera ви дава възможността да си вземете този компютър. Следваща новина. Samsung реализира Odyssey Gaming монитори G9 и G7, които в момента може да приордърнете. Това са много високо качество геймърски монитори. Ето тук са и спецификациите за тях. QLED Curved монитори, 240 Hz, Refresh Rate, Response Time-ът е 1 милисекунда, много висок клас е. NVIDIA G-Sync, разбира се, като цената за 49 инча е $1700 на G9, а на G7 варира между 27 инча $700 и $32 инча $800. Това са вече монитори от най-висок клас, които има уникални неща по тях. Дизайнът е черен, матиран. Абе, като цяло красота. И след като имате NVIDIA G-Sync, този монитор ни предполага това, че си имаме уникален експириенс, когато седим на него. А и освен това, тази леко извита форма ни дава чувство, че имаме повече от един монитор, което ни помага много в различни неща. Сега още нещо за Corsair. Забравих да кажа, освен че компютъра, който го видяхте преди малко, малкия, компактен, сладък компютър, те анонсираха и нова линия, наречена Vengeance от гейминг компютъри, като имаме Vengeance A4100, които са серията на Vengeance, която използва AMD, и Vengeance Vengeance i4200, която е серията, която използва Intel. Както виждате, изглежда по-впечатляващо от другия, защото самия кейс е по-хубав, нали? Не е просто индустриално лук, изглеждаш малък кейс. Тук имаме любимите ни LED, RGB-та и всичко, което си пожелаете. Разбира се, може да сложите хубави рамчета, които да ви светят. Избирате си сами отново компонентите, процесор, видеокарта и така нататък. Видяхме снимките. Сега отиваме към една новина за любимата ми марка Xiaomi, които в момента пуснаха в продажба в Китай 165 Hz монитор, който е с IPS панел 1440p, 165 Hz, както казах, и HDR 400 дисплей. Ще струва нормалните $300, което е абсолютно окей за такъв монитор. Знаете, че ще бъде с NVIDIA G-Sync. А това е една страхотна цена за такъв монитор. Аз със сигурност бих си го взела за следващия ми компютър, защото съм много голям фен на Xiaomi. Как ви се струва? Какво мислите? Абе, хубаво си изглежда. NZXT анонсира новият си компютърен кейс, компютърна кутия, която е инспирирана от Tom Clancy Rainbow Six Siege. Много е грозна. Без лоши чувства, просто не е хубава. Не че е толкова грозно, просто не е мой стил, наистина не ми харесва. Ужасно, това е жълто, черно, червено, голяма бърканица. Като имаме ексклюзивни черти, които са лимитираната серия, това че е After Tom Clancy Rainbow Six Siege. Имаме, разбира се, светещо лого. И такива готини неща, които повечето хора биха се кефили на тях, но аз не съм точно. Да минаваме нататък, за да не ви доскучае. AMD пуска в продажба своята дънна платка B550 за цена от $100 to $300. Онзи ден гледах едно видео на J2Sense, който каза, че B550 дори няма PCI Express 4, което е скандално. И затова лично аз не знам, нека си не я препоръчвам. Отново любимият ви EK е пуснал нови помпички, които светят. И струват $170. Вече като видя цените на всички компютърни части, ми става толкова лошо, че няма понакъде. Наистина е скандално. Помпичка $170. Скъп живот. NVIDIA най-сетне казаха кога ще пуснат в продукция
RTX 3090-3080, 3000 серията, вече колко спекулации чухме за Nvidia, колко снимки видяхме за новите RTX-ки, които ще са готови на есен. И така са и казали от Nvidia, че около септември може би ще започнат да ги пуснат в продажба. Надявам се, че това видео ви е харесало, дами и господа. Моля ви да се абонирате към канала ми и да харесате самото видео. Благодаря ви много, че гледахте и до нови срещи!